Пепка. Кой ли чакаме? Кой педера ще чакаме? О, са пейлот ли бе? О, жалкия мап, да. Пейлот ли, шо не какте? Са ние ги пушкаме, пичо. Давай, давай, знам, аре. Не да фендваме. Как че играете пейлот, бе? Трябваше от другия да пикнете. Е, да, да, бе, наш тех те пикнете други стоп. Ами аз бе, бър, тоест няма ще игра бомбхик на пейлот. Аз барик ще я да пикнете. Аз игра танк или хил на пейлот, аре, стига. Това е изненадата, бе. Е, бати, я ще изненада, бе. Абе, нищо бе, нямат танговата в обхленчите. Биваме го. Къде да остана с Некарима? Не се знае, знае ли се. Два хилора, два фланка, един дем. Че споко. Правиме ги. Бобито, какво спаме? Гледай го. Тепка, как се качи там горе, бе? Само ги пускам бомбичките и само ги изчакам, сега ще ги изчакам на бутат пейлоли и да ги пръсна, бе. Моги цъката ви, принципи. Аре, бе. Кой лаги повече обаче? Ехо-хо-хо! Е, хилнахте. То бъкето скочи зад нас. Не ми лагва съм. Чакай, Скай е зад вас също, Скай. Но те са зад нас също. Що са зад нас? Ме те нема цепят ме, че? Пак та хилнах. Убиха му. Това време цепят, отколкото е буди цвещ. Дева, фак. Трябва би е дракона отзаден. Дракона си ги държиш, бе. Ще умра, ще умра. Не, умра. Не, не, удържахме и стабиларка на спауна. Е, мене, мене, много ме натискат тука, много! Не, бе, споко. Целият ти... Вече ли сме на тя още? Бука, да, точно. Знаеш как бързо се бутат с колички, е сега докато се усетиш. Мираш два пъти и... Ти буквално убиеш за минута и 40 секунди, бе. Той е бък и ускача от даде, че еки не избива. Ее... Идем. Скайл, бих. С бък трябва внимава. Аз забравих да им пускам стъна, ще им пускам стъна по-често. Кой се бълст се? Кой се бълй сай? Бам. Айде, пичо е. Не се гледайте много. Бък скача отзад, ме. Еми, нека го фана, бам. Останаха ме. Аре, бягам. Що бягаш, бе? Мишото трябва далече да бия първоначално. Don't leave me alone. Аз та хилнах и умрах. Скай, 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 умирам! Хилваш ме ти, педерас! Как се хилна, дива? Щях да съм пип, бе, щях да се селф хилвам. Хилп с тоя букук. Пълъса. Ако... ако фанаме бък, са лесни. Ма аз не мога, той направо ме изнася мене, бъд. Но той бък скача на някой дзади и го изнася и това е, че. Да, това ти букука, брат. Кой е демидж, кой е демидж на нас? Еми аз обаче аз не съм много, много добър с бомбкинга. Аз съм демидж, ама не мога го спра, смисъл той като ми скочи и съм ръп. А, добре, сам никой не цепи по бък. Билката си игра с чочката. После имаш тук пъден. Айде. О, това са пазен всички заедно, смисъл. Но аз че тъмън ще му пусна на бък и една бомбичка ще му убият, бат. Чай Пепка да изчакаме другите, бе. Не бе, за сега са... за сега горе-долу сме окей. Okay. Абе, не сме много. Абе, ей го човек, то бък само ти скача и се ръп. Ба, трябва си бати добрия да играеш с бък, бе, брат. Той е някакъв баси луя тоя, брат. Аз за втори път виждам някой да играеш за бък, ама... Ебе, дракон от всички точно мене ще ме лутне, брат. Само някак си трябва да се пазим от него. Аз се пазвам в момента, ама само аз съм на тъфават. Please. Не, няма бият от царе. Той е билката, ако ти дое може да ти хелпне, принципно. Идвам, идвам. Идваш ти. Ей, мангал. Браво. Не, то само ти си там, ама, защото бъка е скочил някъде отзад. Ей, го както сега. Не, бъка беше пред мен. Е, стига, бе. Мен много ми лагва тук. Как ще ти лагва на тоя клоуз мап, бе? Точно на тоя мап, брат, ми лагва повече от на предишния. Ти не си добре. Но поне ги стъннах малко. Но малко е бък между другото. На малко, къде е фръкна. Цъкайте ги, цъкайте ги. О, е, не! Е, пак скача бък отзади, че. Аре, бе, не, бе! Имам ут, имам ут. Еми, кво, бе? Те не изнесах, бе. Другото дърво на малко, новия герой там.
Не мога да го спрям този бък. Ева на пеп. Препах си ута, бе. Браво е. Много тъпо е, брат. Добре, как? Стига, бе, брат. Стига, бе, брат. Пуснах си ута и всички изчезнаха! Ами така. Аз съм най-жалкия, напишете в коментарите. Педера, съм мръсен, долен, болен си ти, брат. За да му убиете. И пустете профил на папката да си ти. Аре, бе, ето го, ето го. Той идва, скачате два пъти и умираш. Ами те? Или тази скалата бил отзад? Ей, опа, поскочи, брат. То колко скок имаме? Браво, бе, бе. Не, браво, бе. Ей го, бе, пак е отзад, бе. Бам! С Скай някой трябва да фана и Скай. И дори като го, дори като се опитам да го стъмна, не ми се получава, брат. Скай е купена. Добре, две минути пичовете, с 80%. Не мога, брат, не мога, с тоя бък не мога да се разправям. Добре, кой игра с Каси? Аз пъщаш бък. Ама той всеки път прискача му убива, човек. Еми стой малко по-лъч. Някой трябва да ма пази, някой трябва да стои с мен и да ма пази, за да мога да го убия. Защото ако никой не ма пази, тя аз умирам. Ей го пак скочи. Е, най-после убих. Его е горе, его е горе, букука мръси. Аз го цепям, а. Ей го, той скочи на мен. О, дракона си отиде поне. Браво. Айде! Умря копнато. Окей, окей, то се умря. Браво, браво, браво. Забравя се, преди това го бях Скай. Аз съм умирал 9 пъти. Аз най-после успях. Аз съм умирал 5 пъти, ма не убих никой. Най-после имаме елиминат. Скай избяга. Ти си саппорт герой, не трябва да имаш елиминация. Знам. Поключко. Е, сега бъка ще скочи скоро. Мри, бе, гледам. Айде. Не сме обутнай това. Е, го бъка скочи на мене отзаде. Никой не има спаси. Как да го убива после? Пепито, пепито е фланка. Ело, ело, само уфанаме вече. Его, его, е, уби го, уби го, бе. Добре, аз колите няко прави дракона, дракона прави. Пипе горе. А то си пребал ута, бе. Аре! Защо това си го пусна, го пак? Защото е вика, ари! 27 секунди споко. Пъка пак ми скочи, човек. Много ми е смешно, бе, брат. Как ми ги скачи това? Пъка пак ми скочи, никой не ми хапа, бе. И чочката отзад. Чочка. Искай. Няма време, ай. Пъка на мен ми скочи, дева. Този пък е гран жалкар, че. Аз ще го убия, бък. Ео, майка. Никой не убих сълта отново. Звижи го пък, рад, как бе. Ай! Убит го е, насред. Аре, бе, църво. Масана, ли се сещи, че бия? Да, между другото, ти би ти трябвало да ги оправиш. Да, бия. Не, боже. Ако пепа това хила правилно, билката. Перфект. Умирал съм 6 пъти заради бъгове. Моят демидж е много мизерен, аз знам, бъд. Аз само ще игра стънването да ви хелфам и това е. Не мога игра тъпия Бомб Кинг, бе, брат. Не мога. Не ми, то и аз не мога. То затова няма смисъл го дигаш него. Не, бе, аз вече съм го дигнал на втори, ще не го дигна на четвърти на бързо. Дракончето се раздължи, ще стъпи на вратата ми, бе. Ще ма чака само вратата. Да пикне на вратата. Нещо ми наби девиш преди излезе, брат. Аз съм на педал, бе. Ето го, бе, бък, бе! Защо от всички бък трябва да е там, бе? Ей, как не го отсеех дракончето, бе? Той скочи, брат. Умрява, умрява, момче. И бък е на дъжка. Ае, мерсе. Браво, е. О, не мога повярвам. Е, нормално, бе, ти не сме танкото. Аз така да съм танк. Айде. А така, билка. Така трябва. Мадамата е на малко. Мадамата. Скай тука. Мадамата е на малко. Гъди, гъди, пепи. Пъка пак скочи, бе, човек. Скай се нас. Да, набия се. Май ги стъмна. Убих Скай, ама бъка. Аз бъка би трябвало бъй... Не може. Аз? Що аз? А ти не се реби с него са? Или се биш чочката? Не, с чочката. Не мога ме бутнат, билка хил.
Ами аз умрях, не ти казах. А, ми... Бък за теб. Иначе аз умирам. Иде. Няма, няма, не. Ти да идеш. Готово, хилнахта. Ти да идеш, не видиш. Найс трай. Мерси. По-не го фанах чучката. Аз бутам тук количката. Не, не, ще бутам. Айде. Браво, браво. Че трябва. Но толкова не ги биеме с танк, ба, те сещаш смисъл. Пипката, бро. Е, убага, пак прилетя някъде, бе, хелпните. То ме едно добие в бълзин. О, не. Фюрито! Йес! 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 Йес, бате! Ало, това беше перфектно, кашончето. Де, ма, бъка, брат. Зад вас, бъка. Как ме убива, брат? А, бък е зад вас. Бък е живот. Ставка, бе. Къде са, бе? Ем сме кокошки, ем сме глупаци, брат. Че, ще ви изчакам да ме хвасам. Те всички ни избих тук, що? Да. Ай. Чакай. Още малко не остава мъж жилото, още малко и... Ми давате, те напушнаха му. Ре, стрелят ма. Лей, стрелят ма. Вай! Скай! Какво кате, Скай? Ни при тя пред нас. Аре, защото аз съм на... Аз сега... Хил? Аз не мога целя, брат. Атака бе, мойче! Дмай, хил всички! Скай зад нас. А, пейдам да ме пуска, аз я бутам, аз я мут. Това не е като нещо. Айде! Айде, още малко виждаме. Драко на фарче някак. Пепка, ти ли трябва до нас? О, браво е! Ей, последните секунди се разиграх. Това с ута, брат. Ма ти нарушиш скочи, е, Боби, или аз и да. Беше добро, ваше, признай си. Това беше най-яко. Това беше много про, брат. Това беше супер про. Това беше плеер да ги викам, фак, на къде бягам, брат.